Колко пъти сме казвали да, когато сме искали да откажем нещо? Колко често сме се чувствали изтощени, пренебрегнати и използвани? Възможно е причината да се крие в липсата на ясно поставени емоционални граници. Всъщност какво представляват емоционалните граници? Това са вътрешните линии, които определят какво е окей и какво не е окей за нас в отношенията с другите хора. Те защитават нашето психично здраве, уважават нашите нужди и създават яснота в комуникацията. Границите не са стена. Те не изолират. Те са врата, която се отваря и се затваря според нашите нужди. Защо понякога е трудно да ги поставяме? На първо време е страхът от разочарование на другите. Усещане за вина, ако откажем. Липса на опит или модели в детството и погрешна представа, че любовта означава да даваме всичко и да пренебрегваме себе си. А какво се случва, когато нямаме граници? Нека познаем. Изтощаваме се емоционално и доста често привличаме хора, които не ни уважават и натрупваме гняв и обида, защото не сме се заявили. Това се нарича така наречената пасивна агресия, която аз лично много път съм изпитал, и когато не съм си поставил границите на време, се случва така, че трупам негативна емоция, която накрая избухва и хората започват да се чудят, какво се случи с Калян. Ето затова е много важно да поставяме нашите граници на време. Последвайте ме за още подобни видеа и ще продължим да коментираме подобни теми и книги в следващите такива видеа.